Окей, готови сме. Лайв сме, хора. Честито. Желаях вече да кажа. Не, Алфа, какво щяхме ли казваме на Роа? И ти го завай, нали? Да. Чекнула се ти, какво щяхме да казваме иначе. Да, не може се. Окей, хора. 29 FPS. Стрима върви. Аз съм на 30. А, не, 40. Не, това как ти е стрима? NGUI Donut Alpha в Twitch. Да. Ама, смисъл, не съм пусал стрима, сега го записвам локал, защото не мога да стривам и да записвам локал, защото процесора ми е слабичък, нали? Не, че ще я да мога и двете на. Не, че моя много се, но как ти да е? Ами... Само не пойде да говориш пак на английски. Не, няма. Няма майка. Интересното е, че успях да играя Crysis 2 и да стривам. Кое? Crysis 2. Ама беше доста лошо качество. Yeah, I have a bright idea. Ро, да, си тих се. Ро. Алфа се чуши, защо мадиш съпорски айтем други, да, по две гол. Ти с двете гол, дето дава като аз направи кил. На миньончо. Кой? Айде, ма който дава две гол, откъдето, като себе си го купи и му се караш всеки път. Защото е безполезен. Не, защо е безполезен? Не фармя, само стои и гледам как обирам по две, по две. Това е дори минените да направя демич. Да, не, това е безполезното. Ти само гледаш и развиш ли? Еми да, няма, няма... Да, е това бързото бягане, което е тотално безполезно. Мисля, че като някой умре и нали е едно да ти даде там 200 живота от бели квадратчета, а друго е да пусне спида, където ще стънат и да там се пака. Що имам чувство, че ще ме таковат? Ще те таковат? Е, ти си виж каква си мацка, я ти танцува с мен. Ро! Защо, къде ми е скина? Я това се чудя. Виж, танцува с мене. Бъди пич. Човек, сега е време за Vice логин скрина. Виж ми танца, виж, виж, виж. Каката ми как танцуват. Да. Виж, виж, ро, виж как се мърдат каката. Страх, бе. Мисля, изобщо да не ходя при моя ред. Защото знам, че там ще го очакват 4, които ще ме засилят. Винаги така са. Значи последната ми игра на ранкет. Ро, виж ни ги, Ивано. Ох, стави. Той чеква буто. Нашто, нали? Окей, човек. Ласкет е класно, мода ласкет, не? Да. Това ще ми насича. Игра са 25 FPS. Добре, не. Демиджа ме малко. Ще свикна спокойно. Аз знам, че те ме кампят. Просто това е очевидно. Добре, what the fuck. Взе 0 ласкет. Добре. Изобщо няма си правя труда да ходя там, знаете? Да, и аз имам 2. А, мога да правя дракон, знаете ли? О, точно това се замисли. Да. Не е някой да го ходи да го ладне. О, да. Знай си. Късно. Знаех си. Казах късно. Ама ти има куб мал. Дум. Дум. Саден. Окей, ще пойдеш.
почвам вече не събирам с такова да се даде шипи. Знай добре ще бъде, не ми ги събирам. Обаче те имат малко повече демейдж от нас. Е, сега да е, как не може да те вземе никога на цвета? Я да ти даде лагна. Повече чисто е такова, стоята на едно място. Окей. Ооо, вижте топа, вижте топа! Той али също ще да се почне да топа, изглеждаш. Така по такет маничък. Ой. Къде тих може да дали се пиштай, но да, окей. Оу. Интересно, че сега бяха отъвърната на тези. Вау. Вау, that minion's bugged out. Кой има истинската джунгла? Зона ли? Да. Защо? Защото трябва да има трол. Чуя си, какво си максимум? Мисля да е кют. Да, бе, да, демичо. Остави ги бе, поко, не се писем. О, окей, това не го чак. Аз не ми спава по хим. Той? Е? Той е твой приятел, Крис е малко тъп. Маничко. Чека се телепортира Мордекайзер, го вижда. Аз, нали, той ми пигма назад, нали? Обаче, ако аз не го бях убила, нали се същиш, че никой нямаше да го вземе? И после вика за какво? За какво ли го взех? Мисва Адакерито, но вече не мисля. Адакерито с смайта. Смайт хил ли е каквото? Между другото е стратегия, защото вече прави демидж. Айде, давайте, давайте, давайте. Моча се. Аз пък съм фокуснал. Оу. Wait, what? I have no idea. Какво стана? Това ще ли да допълниш? Нямам никакви да... Алфа? Да. Защо ти започна с бутушка? А? Защото с Дориан с Джейлин съм мога. Ах, някак коментирам. Не, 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 не мога коментира. С какво? Какво? А? Защо си започнал така? Виж, как ще не иска с проклетия Блейд? Не се чувствам сейфти. Особено срещу този лайнъп. Да, обаче няма, имаш по-малко кръв, по-малко. Така, не има трябва. Имаш 80 по-малко кръв, но не знам. Да, и... Това е доста... Или ти е само с колко? 25. Кое? Не е голяма разлика, защото... как се викаше? Колко мало няма много мобилити. Ама е това виж, е това ли стара? Той нищо може да направих. А, да бе, знаеш как бута? Не, бе, страх от него. Вече ето, виж, ето, на топа. Ема, питат по нея. Де, нямам мана. Пусни колко мало просто. Нямам мана, не че ще я бъде, че супер. Е, да. Не, също нямаш, нямаш много... ...демич. Това знаеш. 250 демич, когато беше 150 кръв.
Да, ама не забравя, че има армо. Това е един факт, който не трябва никой да се забравя. Ще взема... Да, да се хилна малко, бе. Я ги дръжте там. Някак си. Бе, добей, моля те, нека да нападаме че тук, защото... Да. Нямаш и с лево, иначе бих скочил веднага. Питам приема само и така да го... Аз ще го нападна. Не, не споко. Това там. Бягай! Хайде, умри, бе! О, сори. Добей, моля те, сега, сега, тук. Бягай! Бягай, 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 бе. What the hell? Погледи ти. Не. Защо? Мате виж. Get the heck. Какво прави Ривана? Гората им е 5-0. Всеки! Всеки! Гората ми е 5-0. Чисто. От 37. Не, чек, е, дори да падем, дори да спечелим, аз ти нещо го плодна в YouTube вече. Не възнам. Човек. Те нямат CC, мисля, последно. Да, малко така. Зона само и Алистара. Да, това не е. Да, защо има соната, само Алистара, само... Не, най-странното е сона, защо джунгли сона? Защо ти има ОЕ, дамага. О, я! Не може да стърда такова, той просто... Вижте ли, Блан, какво си купила, интересно. Просто не искам да ги видя, майте ли, нещо. Остави го! Остави го. Стига ги, Шамар. Болез ги. Едно лорче, тука може ли? Окей, идивам. Аз мисля, че е безполезно да слагам мала довед, защото цялата при всички случаи ще ни гахне чрез телепорт. Да. А, ама не, телепорта се вижда. Да, телепорт се вижда, независимо къде е, обаче ние не го видяхме то, където е телепорт на бе. О, колко малко. Аз имам намира да хелпна, ако мога. Малко наше мид гуд, да. О, ганг байнага. Да. Нещо да, нещо сме наред скоро. Ауч. Да, Сона, чо. Ох, бате. Дай Сона, дай Сона. Вау. Worth it. Every penny. Вече сега да имам да се релейтна за голд фарм. О, фак! Не, може като чувство, че ви се лега. Браво, зера фокус. Аз се фарма хора. Хоп. Да правите. Дасти. Фок бе. Идам яс. Къде ти еш? Човек. Отзад, отзад! Отзад, Сона! Да. Просто му протекта. Ако те нападне, аз съм тук. Имам шилда. То там. Топъл да се взе! Издавам се, човек. Идвам. Не, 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 4 мъсна. Иска да се плашна. Не се струва. Тогава стой си там. Риска не се струва. Стой си там. По-добре е. Ого, да беше да пи. Мата е,
Get gold. Ау! Беше на косъм. Like always. Куика, like always. Съм нека поигра, а дейде АП, АП. Значи... Няма пинг бе, аз го махна. Остави го на царат. После ще реве. Гати момент спиде имам, вижи го. Чу се дали си купи същия бутуш като Алистър. Ага. Не знам. Какъв е той? Може, е, ще стигиш по-бързо. За него. Брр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 рr Ага. Ето машиниста. Оу, шит. И като си пуса кито. Ага бе, трябва това трябва да се зареди. Ега. Не, зареди. Не мислиш? Не, моето си моя няма мана. Не, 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 назаде, назаде. Назаде, назаде, виж го. А, давай, рой тука. Айде. Можехте малко така да му помогнете. Ай, дай, той е тук. Немай тега. Уф, какво мърси. Ладно е, ело да по... Бега, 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 бега. Не сме слагши усилем. Искам да го, да кажа yes. Искам. Вау. О, ще има, ще има нинджик, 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 вижда се в рекординга. Не! Браво, Ланс. Yeah. Мамка му! Сега си изборена. Аз исках, значи, забравих, че имат 1000 смайта. Аз забравих. Особено или там някой смайтнал, нали, и остана на 200 живота и аз викам, да, да, шансът ми, нали, такова се и втория смайт просто. Те бяха 3 смайта, майче. А? Викам, че май бяха 3 смайта, не знам. Не знам, много смайта. Не, 5 смайта са всичките. Не, че го пуснаха, бе. Има 4 смайта, 4 смайта. О, тука. Виж ме. Яааа. Така. Изоставиха го. Не, не, не. Добре. Това беше неочаквано. Мога, мога. Добра. Добре, добре, лъфтът, лъфтът. Лъф, лъф. Лъри, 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 лъри. Имам, имам само... 108 фарм. Ще да видим какво да си купи за АП. Почваме с маска. Това е най-садния билд. Е, ние по-бъхме на билдата. Кой ще е по-бърз, естествено че аз. Спирам, тръгвам, спирам, тръгвам. Защо ми пишеш, че имаш 330 мувмент спид? Идвам! Мъча се, мъча се, мъча се! Е, са, е, са. Ще го стигнах. Yes! Питах! Yes! Моля те, остави ми големия. Please. Там има още лак. Мъче се взема всеки мен. Ало, идвам. Ай, ще убия кулата и ще дадам. Не, моя, юр, дидит. Ти ли ще убиеш?
Сона идва към вас! Не, аз идвам към тебе. Аз имам мана. Давай, О, фак, нямам мана. Колко бе? Нямам никаква мана. Изплаши. Аре, зре. Давай. Видиш кой да знам. Така, няма го стилнем. Е, така. Ако ме подгонят мен, аз... Нямам... Yeah. Аз също нямам мана. Не, ти... Искам това да ме накара да ме гони мене. Ел. Споко, ма. Някой има натоплене да трябва да ще отиде, ама... Явно е... Прикърям за ето. Не, също се забравих на Рашума, направих. Оу! Лол! Ето беше кампия. Ще амбушна, както поная Тристана викаш. Ще амбушна. Е, вот фак. Може да я рекнеш и нея? Да, може. Ритик дупета. Идва. Идва така. Да не би да видя някого. Да, Алистър! Аз гледам някого. Къде да тягаш? Това си викам. О, Галистър! Галистър! Бъде, няма ут. О, Алистър! Здрасти! Може се словувате взаимно и ще се пушвате. Бате, това е троско. Поне да бях взели някакви по-опишен пример на тия троските. Мордекайз, 1.88. 188. Соната е най-добре. Като е Сона? Не бе, тя е 10.3. Да. Йо. Елата за драго, моля. Че уния, като се телепортират. Моля ви. Ама няма мани. Двама умряха. Пукам. Двама умряха тук в битката с нас. Ние сме голям пичови пички. Я ще да оставим. Аз вече тавах даймер, че не могат те да ги убият. Така. Завършвам ОП билд. Вижте какво представлява билда ми. Вижте бе. Да, можеш първо вместо това да направиш нещо за атак спид, но както и де. Не, атак спид за коме. Или пък поне бутърстър. За коме бутърстърка трябва да постоянно съм правил демидж, ще да имаш щит. Ох, че сега да видим какво да би отново още. Ability power. Трябва ми мана реген.
Може би ще си направим... О, ще си взема тин. Аре, ще си взема тин са голи грейл. Алфа, ти си вземи това... на сенс ривъра. Какво е то ти? Това е айтем, който ти дава мана. Като... дето, дето става от ти... да, точно с него. Кажи синята такова рапира. Искам. Го. Опа, грешната. Дай избя го. Не. Ай да до. Не го нападам. Здрасти! Който ми дойде първи, той е тук. Нападам. Ро, плиз, плиз. Браво! Благодаря. Върши се аут. Видиш га! Да, викам, че си върши аутата просто като саппорт. И си върши докато съм демейд. Ага. Лузър. Don't call me that. Е, не, там си имам. Не си помиш, че са сериозна. Не, не си. Алфа. Ако може си. Алфа. Да? Обаче, откакто... откакто сме играли преди сме се опириш, ти не ги си спомнил. Ай, аз си казвам. По-различно да се държиш просто. Дай го, смай. Бау. Взе го, нали го? Да. Не, не знам дали взех това, ама взех той, дето взе. А, да. Тоест, не си го взела. Май не взех. Ами той го смайта. Аз не си хаби смайтвата за... Йо. О, боже, аз съм едно 6-9. Аз съм 3-9. Много в резултати в чапа. И гледайте. Те идва. О, боже, кола да кери съм. Страхотно. Carry the game. Аз съм 3-9-7. Yeah. Повече. Умирал съм повече от тебе и всичко да. Го, я го смайтни без да искаш. Защо не му дадеш още един хит? Не, бе, остави. Ай, ви някой ще ми дадете да ключи. Да се похваля и аз с нещо. Не ли имаш едно? Едно 69 съм. Аз правя 69. Ага, 69 LP. Йо. Е. Чудо, за кой се сещат хората? Аре! Аре, ут! Ама върху всички, ако може, не само върху Алиста. Аз към Когмао. Идем след него. Ооо, виж. What? Някой ми... What the hell? What the hell? Да, съм жив още. Някой ми фейл на... Q-то. Не. Не знам. Аз по скулто. Фанах. Аз по скулто ме всичко по скулто. А не, отъм ми. Фанах 4 има. Това ще гадно. Оу. Агор е плахната си. Заскача ли? Тъга си телепорта. Не. Не, те избърваме спортмен. Го? Виши по резултатите. Да? Кой се каже? Че сега се сетим. А, да. Май беше по-добре, че го накарахме да пикне Риван. Май да. Що тако беше втишъл мит? Ужас. Кой да? Не че толкова се рате нещо добър или... Трябваше ли да ще тая на тя? 30 секунди до неприятен драк. Покривите места е тефарм. Да лорним на хубави места. Вау!
Тук, е, това ми се видя се... Тука лорче, тука лорче трябва да има и... и го... Бо, скача да скача отгоре. Драконче! Вижте, вижте! И телепортче! Вау! Вау! Те някои се появиха. Айде, бе! Защо не ми се пуска? Малко. Ууу, сече. Защо не си пусна лута? Кво? Ривана, защо не си пусна лута? Поде да знам. Аз за дето стримвах ми започна ми лаги играта и сори. Нищо не направих. Виж на бота, той отива на топ. Колко беше? 6 минути? Да. Да. 29.30, значи 25.30. 29.30, значи 25. Не, не ми вземай фарма. Аз съм фармадиктет. О, шуп, шамач. Чакай. Fuck you. Айде бе, оставим да си взема. Закрите! О, боже. Fuck you. Приковата кулата на... Мида. За ми. Да. Да, тя. Крис, наистина трябва да станеш танк, че да можеш да ги оцеляваш и да ги биеш. Моля, да оставим граното. Алистър е минавал от тука. Тази мръсна гръмзна крава. Ето я. Аз си чезвам. Не, бягам. Бягайте, бягайте. Аз бягам. Тук аз сега сам ми пусах малко прахочето. Тука. Тя му маста музика. Кой има кнокъп, някой да ми каже? Алист. Окей, вече имам, вече си имам. Ай, тама за мана. Дали барона е готов? А, не. Той какво прави? Той е смотан! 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 Ривана ли е смотана? О, боже! Ако загуби, е пат да потеше, сериозно. Ще си имай в ютуба. След хората, които панаха от ролска тим в леса. Ако загубим репорт сега. Тебе остава, чакай го. Нали аз съм да керя, то трябва да фарма да керя играта. Вау! Ривана има повече фарма от Алба. Чай, Крис! Виж, тя са тук, те ходят заедно. Оле, фак! Хайде, да! Бате, бер! Get checked! Спогум! Спогум! Моля! Fuck you! Спогум! Алфа, ти си на много лошо място в момента. Чакай! Може да го
Сега трябва да бяга. А, имам гол. Да. Так, браво. Човек, сериозно, стани малко танк. Вземи Magic Resist. Аз съм. Так, какво съм взел? Последно кой? Цели 25 Magic Resist. Не е Magic, нали? Е, имаш само ти скъп повече мене. Много важно. Пък и ти виж колко си бил, но аз виж колко съм бил. Помисли колко господи тебе имам. Към Little Beach. Барона е тук. Филти джунгл. Идва! Идва! Пак! Пакерино! Той да не играе кукмал на пъпо? Не, а де си? Що? Пъпо мога да им ще правя с тези с плюсите. Но това отгоре да ги праща. С звези катайки това бе. Ще бил на един лахмук. И нещо за Magic Resist съм готов. Аз може би Guardian Angel остана да направя. Я ги занимай. Няма как. О, колко съм точно на 35-36 ОГА. Мърям, бриве! Легендарната, защо не мреш? Добре, тук имаме такъв плах. Да видим, да видим, да видим пет тест на мата. Четири са бе. Е, не ще да ме. А, то също сам на... на аз. Чука! Ластвайте още 10 секунди. Един Trinity Force да направя сега. Trinity Force? Да. Чек, what the fuck, айте ми. Просто това ще ти кажа. Damage? Къде? Не, в твоите айте ми няма damage. Какво се съгласям съм? Чакайте. Аз ще хора пак дърна. Вау. Току-що бяхме нацепени. Нацепена пак. Сега зона човек, сякаш хилът ми действа. Това е демиджа ми действа. Пингнете на тъпата Риван да се върне. Не ми пинг. Дърпаем батала. Бате. Your inhibitor has been destroyed. Бате! Доминьон нещастен! Абонирайте се. Някой ден по... What the fuck? Извинявам се, ама просто ме лагваш и не успя да си разкрия потенциала. Еми така си беше сега. Няма какво да го крием. Чакай! Чакай малко, трябва да Хонор на тия пичове. Затова... Ще ни хвана на what the fuck? Ебайте, да, сега беше фейл. Ебайте играта, бачи. Защото серата ни беше... 1-9. Аааа...
аз съм само 14 кей, what the fuck. Да, 2, 10, 10. Дешак, ми не кема една. Така, окей, стоп, стоп, стоп.